Ау! Хей ти! Не превключвай, защото това съм аз, любимият ти инфлуенсър. И за това ще изгледаш тази реклама от любимият ти инфлуенсър. Все пак е направена от любимият ти инфлуенсър. И ако не я гледаш, ще се чувстваш зле от това, че не си гледал нещо направено от любимият ти инфлуенсър. И съм тук, за да ви представя новият, най-нов, чисто новият 117% шоколад. За какво са ти 50, 75, 90 и дори 99, когато можеш да имаш 117% какао в шоколад? Колко време ще са тия кадри? Защо никъде пишат колко? Новият 117% шоколад се съдържа 17% по-малко калории, мазнини и въглехидрати от досегашния шоколад, който е съдържал най-малко от тези неща, което го прави много добър като част от вашите диети. Точно така! Шоколад за диети! Освен това, новият 117% шоколад съдържа 117% повече какао от шоколадът, съдържаш 0% какао. И това го прави 117% повече шоколад. Така че, какво чакаш? Купи го сега и ще бъдеш много готин. Хайде да го опитаме. Усеща се какаото. Но, предупреждение, новият 117% шоколад от 117% какао съдържа около 2% растителни мазнини, които са нездравословни за тестисите. Значи как сте най-големите прости ми избирате един спонсор да си взема бешъв.